Тук се намираме в фермата на Ирфан да ни разкаже сега за неговите животни, за трудностите и за наближаващите празници отново. Кажете ни колко животни гледате? Глеждам 320 овце в момента. От тия 320 са 60 шилята миналогодишна агнета, нали? Съм ги оставил за ремонт. И 40 крави. Имам юници и телета, общо с майките са 40 бройки и 13 кози. Тук в момента агнета колко са? В момента 280 агнета имам. 280 агнчета? Ей, гледайки се съдъри. Браво, бе. И сега за наближаващите празници, как мислиш, ще върви ли пазара? За сега, тази година просто сме малко... Няма толкова търсене според до сега, нали, спрямо другите години. Миналата година към 40-50 бройки имах записани, единични бройки да продадем, нали? Приятели, нали, така. Тази година? Познати. Тази година 12 бройки горе имам записан до тук. Слабо, а търговците? Слабо е. Търговците, питането е същата работа. Вече от 10-20 години цената е на 8,50 и 8,50 за колан. Няма да стане 9 или пък 10. 8,50 искат търговците на килограм живо тегло. Да. И 20 години продължава да е тази цена. Както аз развивам тази дейност, аз друга цена не видях в това. Да са изкупните цени на търговците да е от това нагоре. Кой може да помогне? Според мен трябва да се намеси държавата, нали? Ако не се намеси, вече земеделието и животновъдството, според мен отива, затваряме вратите, натам отива работа. Да затворите? Просто няма как да издържим ние семействата ли да се изхраним, животните ли, кое е по-първо. Това тук няма почивен ден, тази професия не признава и погребение не можеш да ходиш. Трябва си винаги тук да ги наглеждаш, нали, нещо да не се закачи, да им зареждаш, да доиш, нали, някой да няма болно, да се оглежда. Всичко е. Стрижбата пък да не говорим. За стрижането искат по 5 лева на бройка, да стрижат пък няма не се изкупува вълната. Нали. Разбирам, че само с семейство си отглеждаш. Колко човека ги отглеждате тук? Аз, жена ми, децата ми и един работник имам. Едно момчето ми помага. В тази ферма само с един работник се справяш. До кога ще издържиш? До когато издържим. Претърпях операция тази зима, скъсан менискус на коляното, на дясното коляно. На втория ден бях в кошарата. Просто няма как да слегнеш. Доктора им каза, един месец трябва да си пазя кръка, пък той на втория ден с патериците бях тук на кошарата. Животното си иска неговото? Иска неговото. Той не е магазин или пък някаква техника да го заключиш и след една година да видиш пак да е там. Просто не става. Живата стока си иска неговото. А млекото как върви? Млекото същата работа. 1,80. Миналата година беше 2 лева, тази година говорят, че е на 1,80 искат цена. С тези сухи млека не знам на къде ще отиде. Вкарват и вашата продукция пада, така ли? Пада, той няма търсене. Той просто казва, човек, ако искаш. Така прави, че ние ставаме жертва. Щем, трябва да го предадем това мляко там. Къде да го даде? Да се представиш. Ирфан Ибрам Осман, съм от село Поповец. И цялото семейство е впрегнато тук. Да. Моите деца не знаят какво е почивка, какво е море. Просто... Тези животинки тук сега чакат за празниците, обаче нещата според Ирфан тук са много зле. Покажем целият отбор, грижите и това е. Сега цените са много ниски точно преди великденските празници. hixnews.bg